Хей, Хапчуша тук. Предупреждавам ви, преди да започнем, че след като изгледате това видео, повече никога няма да искате да се пипнете. Това, което ще научите днес, ще ви накара да намразите мастурбирането завинаги. Днес ще говорим за дисциплина номер 4, която ще ви даде супер сили. И това е анти-мастурбирането. Абонат съм на тази идея и от личен опит съм установил, че мастурбирането не помага в живота, а само вреди. Да започнем от това, че желанието за размножаване е една от най-силните биологични нужди, които имаме в природата като хора. Но някои пропиляват тази нужда по най-жалкия начин. Вижте, всичко на този свят е вече нагласено и се задвижва от законите на природата. Ние не можем да го променяме. На мъжът му е даден сексуален нагон, за да си намери жена, за да се размножава и да си продължи гените в следващото поколение. Но когато отидеш на тези сайтове, които са за над 18 годишна възраст, или си теглиш клипове с какички от интернет, неща, които не са съществували само до преди няколко десетки години, неща, които сега се правят само заради пари. Когато отидеш на тези сайтове и мастурбираш, ти получаваш оргазъм. Оргазъм, който е най-голямото натурално удоволствие в живота. И ти го получаваш само срещу няколко клика на мишката. Виждате ли къде е проблема? Награждаваш се без да си свършил абсолютно нищо. Мастурбирането е точно обратното на това, което ни е в природата като мъже. Мастурбирането убива сексуалния апетит и истинското желание да си намерим половинка. Мастурбирането ни вреди, прави ни депресирани и без желание за нищо. Но защо се случва това? Ами защото ние като човешки индивид, за да бъдем щастливи в живота, трябва да бягаме и да се развиваме. Трябва да търсим предизвикателства и уроци в живота, а не комфорт. Когато си учил цяла седмица за изпита и изкараш висока оценка, чувството е прекрасно. Когато си се потил 40 минути в фитнеса, след това чувството е прекрасно. Когато си показал, че имаш топки да заговориш момиче, да я поканиш на среща и след това да правите секс, чувството е прекрасно. Всичко, което ни предизвиква в живота, когато го постигнем, то е награда и ни кара да се чувстваме прекрасно. Виждате ли отново къде е проблема с мастурбирането? Самозадоволяването е срещу законите на природата. Мастурбирането е достъпно само срещу няколко клика на мишката. Сега, какво се случва в мозъка ни при оргазъм? Според научни изследвания се засища сексуалния глад и се освобождава един коктейл от мозъчни стимуланти. Затова чувството е толкова приятно и хубаво, уникално. Проблема е, че когато засетиш този глад, падат нивата на допамин. А допамина е невротрансмитер в мозъка, критически отговорен за действието. Следователно, слаби нива на допамин, слабо действие. Високи нива на допамин, много действие. Колкото повече мастурбирате, толкова по-слабо, толкова по-малко желание ще имате да отидете и да заговорите момичето от съседния клас, момичето от работа или което и да било момиче, към което сте имали сексуално желание. Към което имате сексуално желание. А от другата страна на монетата, колкото повече сдържате оргазма си, толкова повече се покачват нивата на допамин. Засилва се гладът и желанието за действие. Тогава вече ще можете да отидете и да заговорите което момиче си пожелаете. Без страх, без притеснения. Сега започвате ли да осъзнавате суперсилите от анти-мастурбирането? То ще ви помогне не само да си намерите приятелка в живота, ако това е вашето желание, но и като цяло ще ви помогне да преодолеете страховете си и да постигнете каквото и да е това, което искате да постигнете в живота. Проучване са показали, че се повишава силата на волята, повишава се допамина, тестостерона, издържливостта, повишава се енергията и желанието за постигане на успех и всякакви постижения. И още много други ползи ще започнете да извличате само след първите няколко седмици. Затова смятам, че мастурбирането е жалко, защото убива истинската природа на мъжа. Убива красотата в междуполовите отношения. Всеки път, когато си посегнеш и мастурбираш, се отдалечаваш от вероятността да правиш истински кекс. Защото там навън, сега в момента има жена, която те чака. Чакате да отидеш и да я заговориш, а ти я лишаваш.
лишаваш я от удоволствието, от това, което по природа си длъжен да й дадеш като мъж. Ако желаете да прекратите този жалък и разрушителен навик и да подарите живота си веднъж завинаги, има приложения, които да ви помогнат, които да блокират достъпа ви към определени сайтове. Аз лично никога не съм бил пристрастен към мастурбирането, но има много хора, които наистина прекаляват. И смятам, че положението се влошава, защото децата започват от все по-малки да се рубят в интернет. Затова целта ми с това видео е да разпространя съобщението. Затова надявам се, че намирате стойност. Затова разкажи на някой за това видео. На някой, който харчи много пари за туалетна хартия. Разкажи му за това видео какви са силите от антимастурбирането. Помогни на някой, който изпитва трудност да си намери приятелка. Може ти да промениш целия му живот. Ако не сте сигурни дали запомнихте суперсилите, изгледайте това видео няколко пъти. Ако ви се прииска да мастурбирате и не можете да се сдържите, си пуснете това видео отново и отново. След няколко гледания, желанието ще затихне. Помнете, че суперсилите, които идват от антимастурбирането, са много по-големи от цената, която плащаш за тях. И онази жена все още те чака. Ако сте нови в канала, аз бях Мартин. Ще се видим след няколко дена. Действайте легендарно. Благодаря ви.